Здравейте, дъвчици! Аз съм Ореби Бобиги и в момента ще играем малко Build Battle, обаче познайте с какво? С Shaders. Така, нека да преминаваме към играта на Build Battle с шейдери. Така с шейдери играта изглежда вау, смисъл. Вау. И нека да преминаваме към играта. Ето. Я. Така. Ние сме 14-тия, който влезе. Вау. Окей. Те. Ег. Екай. Егче да бъдем. Егг. 100% някой ще направи пиксел арт на ега. Тоест е такъв пиксел арт. 100%. Нали, аз съм с моят текстър пак, така че значи ек. Може да направя яйца на очи. Може би. С биконче. И тиган, а после ще построя някакъв друг ек. Ако питате за текстър пака, няма да ви го давам, защото това си е моят текстър пак. Смисъл. Още го правя, нали? Така. Как ще го направя? Толкова. Аз като мисля, то останаха 4 минути. Вау. Мене ли са? Да. Добре. Така. Вау, защото като снимам ми върви с 60 FPS, което е перфектно просто. Съжалявам, този път няма да има стрим за тази събота, защото може да разберете по гласа ми, че съм малко болен. За сега е само кашлица, обаче нали се боря да преживея тази кашлица. Не да преживея, да излекувам. Така. Окей, его тиганчето. Екс. Така и биконче. Не. Ето. Само ретард, честно. Така. Ако чуете нещо с клавиатурата, не съжалявам, обаче те ще бъдат клиповете ми. Те. Мисля долу, ето е тук те да направим едно котлонче. Те. Някакви ефекти. Particles, Angry Villager или лава. Я да видим сега.
Уоу! Вау. Окей. Ингри Вилджера да видим. Ага. Тей. Delicious. Ей! Не знам какво беше това, ама... Вау. Чайте. Ще да справя без... Те, окей. О, вау, това ако е яйце, аз съм... Ами... Бива. Ама дай му супер пуща. Опа. Окей. На мен трябваше да му дам окей, обаче, нали... Седма. Ок. Добре, то... Как може да се направи пиксел арт? Просто това е супер пуп. Мъга, това е... Вау! Яйцето и кокошката са с еднакъв цвят. Мамо, това е яйце. Ужас. Той мълчи. О, мъга. Окей. Бивам. Вау. То направо като мен, затова ще му дам окей. Да, бе, наистина може да бъде такова. Но това му давам окей, защото и аз имам костенурка. Опа. О, някой ми даде легендари. What Snowegg? Пуп. Значи има FPS дроп. Няма да играеш Texture Pack, но това обаче ще играя на Skywars. О, първо място, хора! О май гад! Ние сме на първо място! GG. GG! Good game. Така. Ами... Тей. Окей. О, мамо, какво готино. Вау. Окей. Нека да отидем за още един... Let's start. Try again to the other side. What? Виждате небето колко е красиво, смисъл. Това направо променя играта. Голем, what? Камера, Knight, телевизион. Мога спечели, yes. Окей. Ще направя дете. Къде е? Добре. Омага сега някой на този видеоклип няма телевизион. Вау.
Телевизия. Аз съм изпробвал един чит с... Да вземеш, например, една пошанка с speed. Обаче, нали, тук не позволява да се читва така. Но, нали, в българските сървъри можете да се читва. Махаме. Ти. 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 Окей. Ти. Мисля да сложа тук вълна. Имаме 3 минути. Окей. Така. Така. Ами, вау. Трябва малко да побързам. Защото телевизията още не ми е направена. Вау! Хаштаг, когато има човек, който гледа телевизия. Вау! Скоро очаквайте и влогове да има, защото ще скупувам някаква камера, подводна камера. Така. Бързо. Мисля, че ще успеем. Така. Глас. Picture, картина. Ето е, painting. Окей. 15 секунди. Ужас. Фаст. О, мага. Антена. Ау, не. Добре. Да. Окей. Мило. Вау, хора, това е на кино телевизия, така че, окей. Добре. Това изобщо не е телевизия. Пъп. Ей! Това е моята телевизийка. То плешив. Ей, сега го видях. Майко мила, не. Значи някой ще направи такова. Окей.
Защото няма нищо вътре, смисъл. Виж се отзад. Това вече е добро. Давам good, нали, ако ми даде да мръдна. Ау. Супер пуп. Знай си, че някой ще направи монитор и вътре да има Майнкрафт. Това е толкова банално. О май гът, телевизора е щупен. Той даже няма стъкло, той е за букука. О май гът, аз печелих! Ами, хора, няма какво друго да кажа, освен GG! Ей! Гъгъ! Да. Надявам се клипчето да ви е харесало и ще се видим в следващото видео. Бай-бай! And I can't wait so we can break apart to hear me if I sing